Да, наистина Outlet Village София ще бъде първия аутлет център в България от отворен тип. Създадохме го, като черпихме опит от най-добрите европейски практики и следвахме правилата за подреждане на наемателите, така както се прави навсякъде по света. Те, между другото, са доста различни от тези в моловете. След това го адаптирахме към българския пазар, защото много добре знаем какво търсят брандовете тук в България. И добавихме хубав ресторант, лаунж бар, както и някои места за забавление, така че да сме сигурни, че ще удовлетворим търсенето на нашите бъдещи клиенти. Това, което го прави различен, е архитектурата, с която се отличава на картата на търговски площи в България, но и същевременно предлага приятно клиентско изживяване в приказна обстановка и добри сделки. Това са и двете основни посоки на нашата маркетингова стратегия към откриването на Outlet Village, а именно лов на сделки в приятна атмосфера. Основната ни таргет група са млади, динамични хора, които много са пътували, които добре познават брандовете и знаят какво да очакват от тях, но и същевременно хора, които са лоялни към определени марки, следват ги, но пък и са отворени към нови предложения. Бихме искали посетителите да дойдат с очаквания, че ще намерят изгодни сделки, ще се потопят в духа на френската архитектура, ще хапнат в хубав ресторант и ще се приберат в къщи с пълни чанти.